2 септември. Така че благодаря ви наистина, че сте тук. Това е. И това е всъщност втора стъпка по един път, който се надявам да стане доста дълъг път, който да бъде отколкото се може повече съвестни сърцати хора, надявам се. Първата стъпка в тази посока за мен беше тази конференция миналата година, точно на същото това прекрасно място. Хотел Даун. Също това прекрасно място, където темата беше болката на съвременния дух и философията. Къде са проблемите в съвременния свят, къде са проблемите в философстването и мисленето, кое е това, което ни кара да се чувстваме понякога загубили смисъла си и така нататък. Кои са проблемните точки на действителността и каква е ролята на философията в цялото това нещо? Дали тая философия, която уж е била наричана средновековието слугиня на теологията, но всъщност някакси философията винаги е описана драмата на човека. Винаги е търсила истината по драматичен начин. Като приемала го е като мисия, като призвание. Тя е била израз на достижението на хората, на живата съвест на хората и така нататък. Аз не приемам, че е била просто слугиня на философия, на теологията. Напротив, тя е изработвала понятията, с които теологията да опише себе си. Философията е правила участвала в формирането на западната култура по решителен начин. Всъщност това е за мен, което определя западната култура. Тук западната култура. Древна Гърция се появява това странно нещо в философията. Което няма да бъде. Няма в Китай, в Тибет, в Индия, така. Това е което определя развитието, историята на западната култура. Появата на това странно нещо в философията. То се появява и някак си определя съпътства целият път на западната история, но в някакъв смисъл го определя, предопределя неговото търсене на смисъл, неговите пътища, по които той се изразява. Философията в Древна Гърция е много странно нещо. Много е странно, че тя се е появила. Тя е нещо много могъщо по време на средновековието. После е свързана с всички такива технически революции, с преобръщането от сапиенция в сциенция и така нататък, 14-15 век. Формирането на университетите също става върху основата на философски мисли, философски идеи, философски съдържания. И изведнъж много дълга история, която стигна до 20 век. И философията, вместо да се занимава с драмата на времето, се занимава с това, като други философи казват. В Древна Гърция или средновековието, или когато се чете. Вместо да се занимава с болката, с трагедията, с истината, с любовта, с красивото, с смисъла, с това да направим цялостно повествование на човешкия живот, което човека може да се впише като съавтор на смисъла си. В което човека може да се впише като съавтор на света си. Защото това е била всъщност мисълта на философията. Както и ние сега, така и голяма част от философите в миналото не са можели да определят какво е това философия. Обаче има такава дума и знаем, че тя е нещо важно. Метафизиката даже така получава името си. Имаме разни текстове, имаме физика и после има някакъв друг текст. Той е много важен, обаче е текстът, който е наслед физиката. Това е метафизика. Дори когато не са знаели какво е философия, когато са знаели, че тя е нещо важно. Което участва в тази способност на човека да бъде съавтор на собствения си свят. И стигаме до този чудесен 20 век. Стигаме до
нашата съвременност, където философията се занимава с някакви археологически въпроси. Какво е си, кой бил казал, не се занимава с въпросите за истината, доброто и красивото, всъщност. Или поне не е достатъчно. Моят чудесен този Габриел Марсел, философ, който много харесвам, я формулира тази дилема като противопоставянето между битие и притежание. Ерик Фром после го превежда това, да имаш да бъдеш, но всъщност идеята му е, че човек се оставя на собственото си битие в опита да търси начин да се свържи смислено с другите и да формулира по решителен начин собствения си смисъл. Нали? Това да имаш битие, непрекъснато да съставяш, да бъдеш съавтор на собствения си смисъл. И той го казва това буквално. И обратно, ако човек иска да притежава, той пропада в алчността и тази алчност не е само алчност за материални неща. Дори не е само алчност за власт. Тази алчност е предимно алчност за познание, или алчност за сигурност, или алчност за себичност. Човек изпада в една алчност, в която той желае винаги вече да притежава смисъла си и да притежава битието си, без да се налага да се труди или да се жертва за него. Човекът изпада в такава алчност. Аз мога да познавам различни неща, много неща, и тогава да бъда признат като многознаещ. И какви ще бъдат тези неща? Ами не такива, които са много трудни или пък които са много проблематични за мен. Те ще бъдат едни, колкото се може по-дребни, по-археологически, които да ме издигнат на другите неща. И така, постепенно познанието от вътрешно познание за душата, за моите убеждения, за самия мен, за моите основания, за това какво да правя, че да се ориентирам правилно в живота си. Това познание от вътрешно познание се превръща в външно. И човек се определя спрямо този модус на притежанието. Сега този проблем Габриел Марсел го описва по чудесен начин, но по-късно можем да говорим за човека като как по някакъв начин става как човека по някакъв начин става домашно животно на самия себе си. Как човекът по някакъв начин става домашно животно на човека. Как той престава да губи любопитството относно собственото си битие, интереса какъв е и какъв ще бъде, ами все повече и повече започва да има само интерес към по-късната стойност на нещата. Всичко той го прави, за да се покаже и за да може да показва някакви неща, но нищо той не прави така, че да има интимна вътрешна глъбина, дълбочина. Така че все повече и повече всичко, което много от това, което хората правят, започват все повече и повече да го правят по-късно. По-късно и пред самите себе си в някакъв смисъл. По-късно пред другите не е оптимално, може би, не е винаги оптимално, но по-късно пред самите себе си, това вече съвсем не е добре. Така че, ролята на философията всъщност тук, каква трябва да бъде, диагностициране на болката на съвременния дух, всъщност. На проблемите,
които ни заобикалят. Тя трябва да се превърне отново в драматично философстване, истинско философстване. Непосредствено, живо, което е свързано с общуване, с предаване на смисъла на себе си и на другите. И да, философията не се намира само в книгите, ами добро определение за това какво е философията. Тя е много неща, тя е път, тя е търсене, тя е критическо мислене, самостоятелно мислене. Тя е също така някаква форма на светоглед. Все пак. Ако мога да събера всичките си убеждения и мнения, които имам, ако мога да посоча причините, от които те идват и средствата, които ще предизвикат, това, което ще имам, ще бъде моята завършена философия. Даже бих казал моята завършена философска система. Колкото по-добре човек може да опише светогледа си, толкова повече онова, което има той, е неговата философия. Тя показва какво е самия той. Първо той трябва все пак да познава убежденията си. Думата философия обаче дали наистина има... Тя е странно нещо в западната култура, много странно. Най-странното нещо въобще в западната култура. Чудя се дали има основания толкова различни неща да бъдат наричани с едно и също име. Някакви неща са класифицирани като философия, са били класифицирани като философия, а пък класифицират ги архиварите, археолозите, не съвсем тези, които се интересуват от или поставят въпроса за това, кой съм аз, за Богата на съвременни библиотеки. Някакви неща са класифицирани традиционно като философия, без да се обяснява защо. В някакъв смисъл безкритично. Или пък твърде много различни неща се наричат философия. И всъщност още миналата конференция това беше проблем за мен и Деян го постави. На мен не се искаше думата философия да я преведа с думата любомъдрие. Но любомъдрие е буквален превод, калка от думата философия. И тогава съвсем основателен е въпроса, каква тогава е разликата. Аз чудесно ще преведа думата философия с думата любомъдрие. И какво от това? Какво се променя всъщност? Разтърсих се за различни неща. Всъщност, нито един от западните езици няма превод на думата философия. Всеки един западен език използва думата философия. Значи, имаме някакви... Има някакви форми на знание, как се наричало в Китай, как се наричало в Тибет и така нататък. Никъде няма превод на думата философия. Има славянска, стародобризма. Тя се нарича любомъдрие. И това не е някаква такава случайност. Това показва някаква нужда. Това показва поставяне на някакъв въпрос. Думите не се появяват случайно в езика. Напротив, те са извор, смисъл, съдържание, на послание, на смисъл и така нататък. И любомъдрие някак си ти казва ти нещо, което думата философия не ти казва. Казва ти колко е високо това, към което се стремиш. Как трябва да бъдеш ангажиран към него? Казва ти, че става дума за призвание и за кауза. Казва ти нещо много особено. И се оказва, че освен новата любомъдрие, както мисля, ще да не използваме, имаме други думи, особено думата ведение, която е също така откровението, някакво интуитивно откровение, ако ми се покаже, някакво учение, ако православно ми се разкрие по някакъв начин, извън рационално, извън системно и така нататък. Имаме също множество думи, които кажат, определят по различен начин думата философия. Определят по различен начин и улагат
не част от дефиницията, е просто това е част от смисъла и то от живия смисъл. И всъщност тези думи са там, за да се ползват. Точно това са за мен думите, които не са... Точно това са нещата, които не носят архиварско просто някакво знание и така нататък, а нещата, които носят закодиран по себе си живия смисъл, който обаче някак си до сега никой не му е обърнал кой знае какво внимание. Жив, непосредствен смисъл, заключен в православната семантика на българския език. В начина, по който самия славянски език функционира, в начина, по който той е създаден. Тя е различна, тя е уникална. Тоест, тя ни казва за християнството нещо, което никой друг език не може да ни каже. А християнството е универсалният смисъл вход на западната култура. Тя ни говори за неща, които не могат да бъдат чути по друг начин. Освен на този език. Защото те не се учат в университетите, но ние сме имали философия. Един от тях е Константин Кирил, философ, който създава, който заедно с приятели, светци и така нататък, творци, философи, създават тази възможност за български език да прави някакви православни послания по някакъв друг начин. Тоест, те създават една езикова система, която е също така една философска система за обяснение на света. И тя все още, цялото това нещо, което е български език, да, различни философии има, цялото това нещо, което е български език, не се ползва от нашето мислене. Не се ползва. Философия, която съществува, както е вътре, в интимния живот на душата в някакъв смисъл. Това, което говорим, когато искаме да изразим нещо, което чувстваме, ние трябва да го изразяваме на този език. Въпреки това, ние не използваме заложената смисленост вътре в него. И това, каква е болката на съвременния дух? Разпада на повествованието, разпада на смисъл. Че казвам, а не те са че всички православни мислители в Древна Гърция. Ако човек има защо да живее, може да мине с почти всяко как. Какво ни прави нещастни, че сме загубили смисъла си? Не. Ако човек непрекъснато е гледан в когито си, в собственото си аз, като някакъв лунатик, който гледа и вижда само себе си, той няма да е насочен към външния свят. Той винаги ще бъде тормозен от егоцентризма си. Той трябва да бъде приобщен, да бъде част от някаква общност, да бъде причастен, да бъде причастен към някаква общност, за да може да забрави себе си, да изпълва живота си с нарративност, с някакви неща, които действително му се случват. Той трябва да е насочен към външния свят, да има кауза, да има призвание. За да може да усеща собствения си живот пълен със съдържание. Когато има съдържание, вече не е проблем чак толкова какво преживява, какво изпитва. Напротив. От древните гърци знаем, душата си храни с знание, богомъдрие, така. Имаме много всъщност не е просто думата богомъдрие, не е просто различните думи в български език, ами имаме точно тази особеност, че свят, тази дума така се започва и си започва от когато можем да установим 9 век, да речем. Думата свят означава едновременно се обръщаме към света, към светството, към Вселената. Едновременно се обръщаме към
светостта, към божественото, към светлото. Значи, във всички други езици, тези две неща са разделени категорично. Имаш едно, което е светско, едно, което е сакрално. И толкова. Едно е това, което е от света, друго е това, което е от Бог. Едно е този смисъл, в който тук се погрижваме за някакви работи. Друг е, нали, големия сакралния смисъл, който се открива. Тук е едно. Съвсем не случайно. Думата мир казва точно същото нещо. Едно нещо е света, друго нещо е това, което аз трябва да имам вътре в себе си, за да бъда в света и да се погрижа за него. Чудесна алтернатива според мен на думата философия. Смирение, умирение. Ти имаш света вътре в себе си, да си готов да действаш за света. За него, че някаква кауза. И разбира се, смирение няма да бъде горделив, няма да бъде архиватор и така нататък. И винаги като се сблъсквам с такива думи, които говорят за духовни неща и духовно съдържание, виждам как български е по-топъл от останалите езици.